43 годишен видинчани не бил задържан в полицейския арест за притежание на наркотици. Вчера, в условията на неотложност, криминалисти са извършили претърсване в къща в областния град, обитавана от мъжа. Там са открили и зели пликове с зелена суха листна маса с общо тегло 15 грама, реагирала на канабис при полевия наркотест. Разследването по случая продължава в рамките на образувано досъдебно производство. 23 годишен жител на село Раброво, шофирал лек автомобил след употреба на алкохол, е бил задържан в полицейския арест за срок до 24 часа. Вчера, малко преди полунощ, в покрените на село Иново, служителите на реда са проверили кола с видинска регистрация. При тестване с Дрегер, пробата на шофьора е отчела наличие на алкохол 2,3 промила. Мъжът е отказал кръвна проба за изследване в Центъра за спешна медицинска помощ и срещу него образувано бързо производство. Също вчера полицейски служители са извършили проверки на два частни адреса в Видин и село Арчар, където са установили общо 4 кубика дърва, цер и акация, без контрол на горска марка и без превозен билет. На стопаните са съставени актове по закона за горите. По случаите са образувани предварителни проверки по текстове от наказателния кодекс.